нямат място тук. Така. Тъй като пак ще излизаме. Но ще правя клип. Обаче с мой приятел. Да, двамата. Ще направим два клипа. И ще ги качим. Да, ще ги качим. Ще го попитам да иска и той ще направи една YouTube страница или канал, в който ще снимаме на различни игри. На бадминтон също. Да, така. Да, ще ви казах. На някои вещи не може да държи телефона и да не снима. Обаче, ето, може видяхте удара. Със следи беше. Много хубав. Пак. Готово. Фантастичен гол. Така сега може да видите това. Спас. Така. Ще има матч. С Свиленград. Без билети, разбира се. На стадиона на стадиона ЦСКА. Обаче не на големия, разбира се. Не на българска армия. Това беше коленце без искане. С коленце. Така. Shit, ох, да. Ето го. Бабо? Бабо? Аз правя клип. Толкова ли мозък? Да, четвърти. Крахи, добре. Голче. Как пропуснах? Това беше... Това вече... Не знам как я дарих точно. Така. Тази час също бъде 7 минути. 7 минути 50 секунди. Така че ще гледам таймера. Показва. Добре. Беше фаут. Обаче малко ме заболя пръст. Това беше леко. Трябва да завезем. Гол! Така. Даже се изморих. Пък после ще пазя. Така 3 пътята ми стават. Имам още 3 минути да снимам. За тук. Като пътът ще бъде с 4 минути. Така.
Това ще бъде всичко това видео. Аз да ви харесало. А така, харесате го. Дайте вашия. Дайте лайк, ако искате още да продължите тази поредица. Скоро може да снимам на трева. И да, това ще бъде всичко този клип. Тя за да ви харесва, абонирайте се, коментирайте. Дайте вашия коментар. Напишете вашия коментар. И ще се видим следващия път. До скоро. Чао, чао. И чао, чао.